Ние бяхме най-доволни от предишните избори, защото за 100% машини, по техните правила, с техните министри си ги победихме. И сега като видяха, че не могат ни победят, а спада им е огромен надолу, решиха да събират от кол и въже хора, за да може, ако може, с мъничко, ама да ни победят, за да са първи. Ето, каква ти е радостта, когато ти знаеш, че реално си втори, трети? Каква ти е радостта? Те знаят колко имат в момента. 10-12% по-малко от ГЕРБ. И се надявам, и се обръщам към ЦИК, на базата на вашия въпрос, да преосмислят решението си, целият колективен орган, за да няма такива съмнения. И затова моите колеги дадоха и брифинг, който казаха, че ние не виждаме защо е този спор. Дори не го виждаме. За нас като партия е по-добре обратното решение, това, което е обратното на решението на ЦИК. Защото ще мога да преброиме колко хора са гласували с машини, колко с хартии. И утре, когато спориме кой какво иска, ще имаме по-ясен аргумент. Не се притеснявайте от това, че някой би ме обвързал мен или партията с Да България. Много сме различни. Ние колкото сме построили в София, никой не е строил в историята на този град. Колкото сме построили в България, никой. А и тези две години пълен застой във всичко. Някой да ни го вземе. И затова сме първи. Затова ще събират 50 партии, за да се обявят за победител на края. И да ви кажа ли какво стане след това? Какво стана в Плевен? Какво стана с Дунчев? Какво стана в Красно село? Какво стана в Младост? Ще разбият по същия начин, защото те нямат идеологическа съвместимост. Победата накрая ще бъде за нас. Не заради друго. Ние винаги сме действали в полза на хората. И това, което като минеш покрай Младост и знаеш кой го е построил. Южна дъга, Северна дъга, Северна тангента, еди кос. Знаеш. И знаеш, че две години от Борис до Люлин сутрин 1 км в часа средната скорост. А багерите от Младост, тях се префърлят на тая отсечка.